Зрители, фолк певицата Рени, която живее там от няколко години със своето семейство, се появи отново на родна сцена след 3-годишно отсъствие. Защо иска да се завърне в България и на какво мнение е съпругът ти Борис, разказва репортерът ни Камен Лисички. Преди 3 години тя се отказва от сцената и кариерата си, когато беше на върха. Отдаде се на семейството и замина заедно с децата и съпруга си Борис в Израел. Много години съм на сцената и само това съм правила. Това е моето призвание. И в един момент, когато аз престанах да правя това нещо, се почувствах доста изгубена в пространството. И една такава летаргия ме беше обзела, защото там и времето е хубаво, слънчево, спокойно. И както и никой не ме познава. И аз нищо не правех, освен да се занимавам с децата. Но чувствах, че не съм щастлива и това се отразяваше на външният ми вид. Очите ми спряха да се усмихват. Радостта в очите на Рени се връща, когато се чува по телефона с нейната близка приятелка Есил Дюран. Тогава тя ми предложи песента «Губищи», с която се завърнах на сцената. Изпрати ми песента. В момента, в който чух песента, наистина много ми хареса от самото слушане, първо слушане. И започнах веднага да си я пея. Нямаш ли съвест, ти ми кажи, как не разбираш, че прекали. Рени записва песента веднага, а феновете я изстрелват на челните позиции в редица радиокласации. Как ги измисляш тези лъжи, все по-големи, все по-добри. Изпаднеш ли изведнъж от влака и от коловоза, е много трудно да се качиш отново. Но след моята 3-годишна пауза аз наистина си мислех, че ще е почти невъзможно, но се оказва, че не е така и че моите фенове истински са ме очаквали да се върнат. Три месеца по-късно Рени решава да не злоупотребява отново с търпението на феновете и преди дни провокира с най-новата си песен. За визията отново се е погрижила Есил Дюран. Започнахме снимките към 10:30 вечерта. Снимахме до 7 часа сутринта. Много изморени бяхме всички, но се получи наистина страхотен клип. И след това в 8 часа сутринта аз трябваше да бъда на интервю в едно предаване сутрешно в друга телевизия. Как издържах чисто физически? Не ме питай как издържах. Не съм спала цяла нощ и директно от снимките отидох на интервюто. И се напи, защото няма да ме върнеш ти. Рани па еднакво добре и на български и на сръбски език. Това е и причината да получи покана за участие в новогодишната програма в телевизията на Драгана Миркович. Моите колеги, като ме видяха, че се появявам, толкова много искрено се зарадваха. Направихме снимки с Драгана Миркович, с Сузана Йованович и с Гоца Божиновска, с Яша Рахмедовски. Изобщо всички много се зарадваха и се изненадаха, че ме виждат след 15 години, пък там изчезнах. Буквално, точно когато бях на върха на моята кариера там и когато направих едни големи хитове, които и до ден днешен изпълнителите сръбските пеят по техните участия. Песента «Мерцедес» с Ерой Данич, песента «Папагал». Но с тези песни наистина направих голям фурор там. Може би направих грешка, че се оттеглих от кариерата си в Сърбия, защото наистина ме очакваше бляскава кариера там. Но ето аз пак реших да се отдам на семейството си. Тогава тъкмо забременях и родих първият ми син. И така, това е, че аз просто се отдадох на семейството си тогава и на детето си. Реших да не рискувам и да не продължавам кариерата си в Сърбия, защото може би нямаше да имам тези две прекрасни деца, които имам сега. Така че губиш едно, печелиш друго. Всяка нова ще сравняваш с мен, ще се мразиш ти нощ и ден, че така загуби любовта. Двамата синове на Рени се чувстват добре в Израел. Запалени са по спорта. Малкият ходи на спортна гимнастика, а големия рита футбол. Когато нощта не можеш да спиш, пусти това парче и се напи. Децата
учат много. Освен в училище, имат и частни уроци. Големият ми син ходи на уроци и по иврит, и по математика, и по английски. Малкият ходи на уроци само по иврит за сега. И двамата четат и пишат вече, освен че говорят езика. Но за децата е много лесно. Аз научих се да чета, но не знам какво чета. Изключително труден и тежък език, особено ако не го говориш с хората. Аз говоря английски и английския се разбирам перфектно с всеки, който каквото искам. В магазините работят предимно рускини, така че започнах да си възвръщам и руски език, защото в училище сме учили руски на времето. И така, затова не научих и иврита. Въпреки че по-голямата част от живота на малкия и син е преминала в Израел, той не спира да пита за България. Когато нощта не можеш да спиш. Най-странното е, че малкият ми син, който е живял повече време от живота си в Израел, все пак ние заминахме, когато той беше на 2 години и половина, нямаше 3 години, а вече е на 6 години, постоянно говори за България и казва: моята къща е в България. И това наистина много ме озадачава. Певицата признава, че от тези думи я боли и иска да се преместят отново в България. Но таткото Борис не е на същото мнение. Борис е на малко по-различно мнение, но се надявам да постигнем някакъв консенсус. С него сте заедно, нали? Да. Питам те не за друго, защото се заговори страшно много, че се развеждате, че имате страхотни драми. Имало ли е нещо такова? Или? Ами той в момента е при децата в Израел. Винаги, когато има възможност и свободно време, е там в Израел, но и на него не му остава много време. Работата му е тук и го задържа в повечето време тук. Това е за сега. Заедно сте. За сега, да. Five.